И ние продължаваме с темата, която ти постави в началото на тази неделя. Първият учебен ден е буквално на дни от нас и това е огромно вълнение за стотици хиляди български семейства. Но в различни части на света първият звънец вече удари. Ще направим сега виртуална разходка между континентите, за да видим в какви условия ще протичат учебните занимания. Радиана Божикова ще бъде наш гид в тази обиколка. Радиана, здравей! Здравей, Мария! Много се радвам, че ще направим една кратка виртуална обиколка. Ще стъпим на няколко континента. Тя е много интересна, само да кажа на нашите зрители. Много интересно. Ще видите сега какво ще съм ви подготвила. Започваме от Европа, от Германия и една детска градина, която прилича на една гигантска котка в дебнеща позиция. Може да си представите какво удоволствие би било за дечицата да ходят на училище в ето такава сграда. Много често има затруднения, когато те трябва да се разделят със своите родители. Ти като майка може би го потвърдила и този преход е по-труден към детската градина. Ето как са го измислили германците. Ето я котката вече и в нашето студио и нашите зрители могат да разгледат. Всъщност, всяка част от котката е вход за детската градина, зелена площ отгоре. Точно така. Едно червено езиче, червен килим, през който те отиват на училище и после по една парзалка отзад си тръгват. Ето и парзалката на излизане, където ги посрещат вероятно техните родители. Забавен начин са измислили германците, така да направят стъпките към детска градина. По-положителни за дечицата, обаче каква е ситуацията в момента там? Дали те са щастливи, дали посещават детската градина? Свързах се с едно семейство от провинцията, точно където се намира тази градина, в Карлсруе, и ти предлагам да чуем какво ще ни каже тя за ситуацията. За съжаление с маски и два пъти седмично тестове в класа, които си правят сами. Моите деца някак си трепкат, чувстват се много важни, защото сами могат да направят теста, после докато излезе резултата. Всичко възприемат много положително. Единственото ми притеснение е, че може пак да затворят училищата. Германия има сравнително лоша Wi-Fi мрежа. Доста често в по-малките населени места децата не можеха да заключат в онлайн обучението, дано да не се налага пак. За сега са вакцинирани над 60% от населението. При децата над 12 години бавно тръгна, защото постоянната комисия по ваксините в Германия сравнително късно разреши да се вакцинират деца от 12 години нагоре. Тази изолация не се отразява добре на децата. Но много зависи от нас, родителите. Ние да сме положително настроени и просто да подкрепяме децата си, за да могат по-леко да преминат през този. Къде отиваме сега, Радиана? Видяхме с каква нагласа са и към вакцинирането, и към учебния процес в тази ситуация. Точно така, и жената каза, започваме задължително с маски. Точно обратното обаче в Дания, където ще отидем сега, в Йорестат, гимназията, където тотално са забравили за маски, дистанция и всякакви мерки. Това не са кадри от преди пандемията? Не, това са кадри по време на пандемията, от преди няколко месеца, но добре визуализират и в момента как учат там децата, защото за тях няма никакви забрани, никакви ограничения. Свързах се с директора, който потвърди всичко това. Каза, че 80% всъщност от датското население е вакцинирано и те не са имали никакви притеснения. Изобщо не е стояло на дневен ред това дали да бъдеш вакциниран или не. И се радват на комуникацията в това нестандартно училище, което няма стени, няма учебници хартиени, няма столчета, няма класни стаи. Виждаме пуховете, цялата уютна обстановка и отворените пространства. Точно така, което предполагам стимулира страшно много въображението и желанието да ходим на училище. Продължаваме в каква посока сега? Продължаваме в Сингапур, към Сингапур. По същата линия, нещо подобно, технологичният университет в Нянанг, където отново е такава свободна атмосфера, има страшно много зеленина, може да видиш университета, прилича повече на някакъв мол, да, висящи градини, езера, огромни територии с зеленина, вътре всичко е високотехнологично, дигитално, технологии. Какви науки се изучават? Изучават се дигитални науки,
Всъщност университетът е един от тези, които се нареждат за най-красивите и с най-много научни разработки от новите университети. Просто нещо страхотно. Аз бях много впечатлен от всичко, което видях там. Средата е вдъхновяваща там. Вдъхновяваща е, наистина толкова е красиво. И бях също много изненадана, че има българска професорка, която преподава. Тя е много уважавана там, много ценена. И ти сега ще ни запознаеш с нея. Да, направо, ако искаш да я видим. Да я видим. Много камери навсякъде, които дори ти се мислиш, че непрекъснато някой, нали, знае дали с маска или с не. Станция спазваме, нали, всички маски са на около метър и половина дистанция и ограничиха, нали, броя на студенти. В Сингапур местните хора, те са дори благодарни, нали, за тях като подарък, че ваксината е безплатна. В университета всички преподаватели са вакцинирани. Те не го казват като задължително, но ти разбираш, че е необходимо. Всички студенти се вакцинират. Единствените хора, които са против ваксината, са чужденци, много европейци, нали, много мои приятели. Дори да излезеш, да обядваш, трябва да имаш ваксина, нали, за да влезеш в този ресторант, за да отидеш на сватба, за да отидеш на кино, където и да е, трябва да имаш ваксина. Така че ти сам без ваксината, нали, се изолираш от обществото. Отиваме сега в Индия. Собственият избор да се вакцинираш или не те изолира от обществото. Много, много любопитни хора си намерила и ни срещаш с тях. Как е в Индия? В Индия малко е сложна ситуацията. Постепенно отварят училищата, защото там пандемията не е добре овладяна, така както дадохме пример с Дания. Но искам за финал просто да ти покажа едно училище. Индийското правителство е преобразувало този стар влак в училище, за да може да стимулира учениците да ходят, да посещават, защото там също имат такъв проблем. И всяка година през май учителките от къща на къща ходят да ги подканят. Ето още един начин, по който това може да се случи. Браво на индийците! Браво! Много впечатляващ подход към образованието. Благодаря ти за тази виртуална разходка. А ние не